Hello! Това е машинчето. Оп, здравейте! Днес тествам Amplit Time Machine 154. Ето това от мене. Сутринта рано, малко след 9. В Хинтертукс, прекрасен добър ден след много як снеговалеж. И да видим какво може тази дъска. По характеристики тази дъска е едно ниво над Соли Грела, като е малко по-тежка и твърда от него. И двете са предвидени за пистово и извън пистово каране, но Time Machine е предназначен за напреднали карачи с фокус върху карвирането и търсещи високо ниво на производителност. Произвежда се само в два размера, 155 и 160 см. За съжаление успях да я тествам на много мека писта с прясно навалял сняг, където също се държеше много стабилно и завиваше добре, но в тези условия успя бая да ми натовари краката и да ме измори. Дъската определено иска здраво натискане и по-тежък карач. С разположените на 90 градуса по широчината карбонови нишки, тази революционна технология за Amplit Zero 90 карбон прави смяната от кант на кант още по-бърза във всякакви условия. Следващия път ще я пробвам там, където би трябвало да блести най-силно, а именно на твърда писта при карвиране и високи скорости. Nice.